Това е по-малко благодарение на моите качества и умения, повече благодарение на изключителните усилия на Движението за права и свободи. Ние сме ценен политически партньор, не заради друго, а за това, че през годините устояваме конкретни позиции. И това в Европа се цени. Ценен политически партньори заради ясните ни позиции за бъдещето на Европа. Не това ми е мисълта обаче в днешния разговор, който ще проведем с вас. Уважаеми господин председател, госпожо Михайлова, господин Цонев, уважаеми господин Банчев, скъпи кандидати. Господин Енчев ни напомни през какво минахме. През последните два избора. Особено последния беше много тежък заради политическата репресия. И ние това трябва да го разказваме. Защото знаем от историята, че нещо, ако не се разказва, то не се помни. То отива някъде в ушите на един или друг и се забравя. Това ни лишава обаче да имаме и своите исторически поуки. Това лишава и българската демокрация от възможността да се коригира, да става по-добра. И знаете ли откъде започнахме всъщност нашата предизборна кампания? Да, прави сте. Големия акцент е върху Северозапада. Видим Монтана, днес и Враца. Но господин Карадайъ започна предизборната кампания от Брюксел, когато имаше среща с нашите комисари, колеги в Европарламента, които всеки ден работят за утвърждаването на европейската демокрация, на високите демократични стандарти, на върховенството на закона, на човешките права и свободи. Продължихме обаче да се виждаме, да провеждаме нашите срещи и да търсим обратната връзка и от нашите премиери в Словения. Направихме възможното на една място да седат хора, които не са част от Европейския съюз, но искат да бъдат там. И те искат да черпят от опита на Движението за права и свободи. От успешния български етнически модел, който трябва да покаже посоката. Не на конфронтация, а точно обратното на единение, на поставяне на национални цели. Това, което най-много се цени в Движението за права и свободи. Но събрахме на едно място и тези, които им дават напътствия, дават им кураж. Казват им, имайте волята да мечтаете за един по-добър регион, който да бъде свързан. И това за нашите европейски лидери. Но в тези срещи ние казахме недъзите на българската демокрация. Разказахме ги. И ще продължаваме да ги правим. Защото не е нормално в демократична България по 21 век. Министър на вътрешните работи да казва, има съмнение, че ти си корумпиран. Има съмнение, че ти се занимаваш с купуване на гласове. Съмненията в правото не са валидни. Всички са юристи, повечето са юристи между вас. И всички юристи знаят, че със съмнение правото не борави. Правото борави с факт. Дори има латинска сентенция. Древна колкото света. Дайте ми фактите да ви дам правото. И няма как Движението за права и свободи да мълчи, когато има нарушаване на основни човешки права и свободи. И сега ще ви кажа какво ще направим. Какво правим вече? Цялата папка с материали. 197 случая конкретни. Има от Враца такива случаи, които сте ги изпратили в Централата на Движението за права и свободи. Всичко това е подредено, синхронизирано, направено по необходимия европейски начин, преведено на английски и вече е на бюрото на европейските комисари. И конкретно на комисаря правосъдие, който го чете. И не разчитаме само на това. Вече е получил и телефонно обаждане. Вече той знае, че въпросът е от най-висок порядък. Той трябва да бъде разгледан. Второто действие, което предприехме, ще има нарочна делегация, която идва. Цял автобус, колеги, евродепутати, експерти във своята област, по изборно право, по европейско сравнително право, идват в България. Те ще бъдат в България. Ние не хулим родината си. Искаме да бъде по-демократична. Искаме да се отвори към високите демократични стандарти. И това е някак си прилича на Движението за права и свободи. Не знам какво ще правят другите политически сили, но на нас демокрацията не е ценна. Ние искаме българските граждани да се чувстват свободни. И това е европейски принцип. Ако Европа насърчава участието, отделя огромни суми, дава възможности през програми за приобщаване на европейското гражданско общество, казва ни всеки ден, участвайте, участвайте в програми, участвайте преди това в избори, участвайте при изграждането на бъдещето на Европа. Точно обратно да оправят българските власти. Министърът на вътрешните работи, назначен от Радев, казва точно обратното. Не, ние ще ви наказваме заради участието ви, защото има съмнение. Извинявайте.
Това е някакъв политически нонсенс и правен абсурд. Третото действие, което ще направим, е всички резултати, които се анализират от нашите експерти и партньори, ще бъдат сложени на масата на министрите на правосъдието на целия Европейски съюз. Да видят те в каква ситуация провеждаме избори. Да видят те, че българската демокрация трябва да бъде изправена в правия път. И българското гражданско общество да разбере, че Движението за права и свободи и универсален защитник на човешките права и свободи. Ние не защитаваме просто една или друга група хора. Ние защитаваме българското гражданско общество и искаме всеки да има равни права, какъвто е бил завета и на Левски. Под един закон, под една държава, всеки да бъде равноправен. И това е дълг, дълг на политическите партии. Дали се е отговорността на българската демокрация? Дали могат да стоят толкова високо? Каквато роля е моделя Конституцията и българския закон, това аз не го знам. Но нещото, което знам, че Движението за права и свободи ще бъде на тази висота. Ще отговорим на тези очаквания. Ще дадем правото на всеки един български гражданин по лична воля да упражни своето избирателно и изконно право. По лична воля да избере своя президент и вице-президент. По лична воля да избере своето народно представителство. За да вървим по път, който е демократичен, по път, който е европейски. Освен защитата обаче, ДПС си поставя и голямата цел – да промени България. Ние си поставяме важния разговор за промяната. Той е възможен този разговор. Но когато го провеждаме с гражданското общество, с университетските среди, с хората на науката, с хората, които искат да останат да живеят в България, а не да се затваряме, както го правиха всички политически сили. И затова имаме самочувствието да кажем, че имаме програма, имаме цели, но не трябва единение. Не ни трябва демокрация, която е добра за едни, а лоша за други, а ни трябват устойчиви модели, за да вървим по пътя напред. Единственият възможен, единственият правилен и единственият верен, това е пътя на Движението за права и свободи. Съединение с номер 17. Успехът е възможен и ще го постигнем. Успех, колеги! Сте живи и здрави!